И си мисля колко различно е в цяла Европа го има 1 април, обаче във всяка държава е малко по-различно значението му, празнуването му и това хората как го честват. В България, преди да започнем ние да го попроменим малко, много ме болеше, че не беше деня на шегата, ами много хора го наричаха деня на лъжата. И това направо ме побъркваше, защото това са хора, които не могат да направят разлика между лъжа и шега. Аз бях от тях. Защо? Аз като дете лъжех яко на 1 април. Ама лъженето, когато е шега, когато е базик, нали, айде така да го наречем, то не е защото думата лъжа е нещо гадно. Ти искаш да прецакаш човека и той да е по-зле отколкото реално, си или нещо. Първи април ти каже някаква бяла лъжа, то си е шегичка реално. Не Еми да.